да кажа следното. Настанало е време за единение на българския народ. Не ляво, не дясно, а състоянието на България като цяло трябва да се подигне българския дух, да се подигне неговото вътрешно чувство за родина и той да тръгне срещу тези нови неоколонизатори. Днес България е изправена пред един много важен избор. Или ще бъде с престъпниците и убийците в света, НАТО и САЩ, които подклаждат съответно на всички места войните в целия свят. Те си създадоха 11 септември, те създадоха съответните на служби, които подготвиха Майдана, които подготвиха пролета в Близкия изток и така нататък. Така че този сатанински генератор на нестабилност на цялата земя е дошло време да му се каже край. Дошло е време ние българите като най-стари народ на земята да кажеме стига. До тук сте били. Ние българите сме най-стария народ и искаме изконното си право като най-старши да кажеме от тук започва мира. Братте българи, вие сте призвани да носите мира в сърцата и душите си. Напред! България! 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 И искам да кажа, от тук ние започваме да градим новата история на България и вие сте едни от тези първостроители. Благодаря ви! А от тук тръгваме към Народното събрание, вървиме напред с българското знаме, след него са плакатите. Благодаря на всички от сърце, от нашия български дух и с Бог. Бог с нас и напред с цялата нашата българите.